Германия на мача между Байер Леверкузен и Бате Борисов. Много силен домакин е отбора, воден от Рогер Шмидт. Да видим как е паднало попадението. Това е Чалханоглу. Той търси с кого да комбинира хубаво двойно подаване. Това е Ернандес. Той връща топката на точката на дуспата. Не се справят играчите в жълто и много елегантен изстрел на Мехмеди. Прекрасен завършващ удар, който не остави никакви шансове за вратаря на Бате Борисов Черник. Швейцарския национал Мехмеди открива резултата в четвъртата минута след сериозен хаос в отбранителния вал на гостите от Беларус. Повторение на ситуацията, при която виждате колко елементарно бе допуснато да се стигне до този удар на Мехмеди. Големия виновник в този момент е играча с номер 9 от тима на Ермакович, Алексиевич. По такъв елементарен начин той не успя да изчисти топката и сякаш за няколко поредни ситуации след тъглови удари видяхме на различните стадиони в футболна Европа. При този корнер обаче е паднал и гол. Удар с глава на Милунович. Тук сякаш и футболист на Байер Леверкузен отклони топката, която би трябвало да отиде в ръцете на Берт Лено, вратаря на Байер. Бе заблуден обаче стража на домакините и в крайна сметка Милунович изравнява резултата в 13-та минута. Дали въобще игра с топката футболиста на Байер Леверкузен? От това повторение ще видим по-добре. Да, с гърди Хилбърт излъга своя вратар Бернт Лено. Не съм сигурен дали това би трябвало да бъде записано като автогол на Леверкузен. Повежда срещу Бате Борисов, след като много положения пропуснаха футболистите на Рогер Шмидт. Хубаво подаване и рикошет в крака на защитник на Бате Борисов. Голмайстор за Леверкузен е Хакан Чалханоглу. Една от звездите на отбора, воден от ето този човек, Рогер Шмидт. Голяма доза късмет за отбора на Байер Леверкузен при реализирането на втория гол в вратата на Черник. Много трудна е задачата на Бате Борисов да си тръгне поне с точка от този негостоприемен стадион. Виждате колко нещастно за отбора на Бате Борисов се разви тази ситуация. Асистенцията е на Белараби. Футболиста с номер 33 Поляков бе играча, от чието крак топката рикошира толкова коварно и влетя в мрежата на Черник за втори път днес. А Байер Леверкузен бележи трети гол във вратата на Бате Борисов. Колко лесно само загубиха топката футболистите на Бате Борисов при изнасянето и от собствената половина. Това е Ернандес и той бележи първия си гол за Байер Леверкузен. След преминаването си при аспирините дочака своя миг мексиканския национал и най-после открива головата си сметка. Рогер Шмидт вече е далеч по-спокоен. Байер Леверкузен е на път да запише поредния си успех на своя Байерена. Кошмарни грешки при изнасянето на топката за отбора на Бате Борисов. Може би си спомняте през първото полувреме една много груба грешка на Александър Хлеб, който в последствие бе заменен. Отново ставаше въпрос за неуспешно изнасяне на топката от собствената половина. Сега и играча с номер 25 Младенович сгреши фатално. Асистенцията пък е на сметката на Кампъл.
Словашкия национал в отбора на Рогер Шмидт. Хавиер Ернандес е вече далеч вратата на Бате Борисов. Това се е случило след Дуспа. Чалханоглу е един от най-добрите изпълнители на преки свободни удари в Европа. Изработва Дуспата за своя отбор. Тук не съм много убеден, че трябваше да има 11 метров наказателен удар. Футболистът на Бате Борисов с номер 25 Младенович предпазваше лицето си. Не мисля, че позицията на ръката му бе в неестествено положение. Главният съдия обаче прецени, че точно такъв е бил случая. От бялата точка не греши Хакан Чалханоглу, който бележи втория си гол в двубоя. Няма нужда от такава подкрепа Байер Леверкузен, тъй като тимът си водеше с 3-1